Държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен заяви, че са необходими многонационални сили в помощ на полицията на Хаити. Той повтори неотдавнашните призиви на представители на ООН, които предупреждават, че несигурността в страната се влошава. Блинкен говори накратко за Хаити и други въпроси по време на еднодневното си пътуване до Тринидад и Тобаго, където се проведе тридневна конференция на 15-членния Карибски търговски блок, известен като CARICOM. Съединените щати споделят ангажимента на целия регион да помогнат на народа на Хаити да определи бъдещето си и да възстановят демократичния ред в страната чрез свободни и честни избори. Хаитяните не могат да постигнат тези важни цели без сигурност. Блинкен също така обеща да продължи да настоява пред финансовите институции за отлагане на плащанията по дълга в случай на природни бедствия, тъй като Карибският регион е засегнат от все по-силни бури. Освен това, Блинкен обеща близо 5,5 милиона долара за подпомагане на дребните земеделски стопани да повишат производителността си и да получат достъп до технологии, тъй като регионът се бори с изменението на климата.